Здравейте! Намираме се в Княжево, в един просторен апартамент в малка кооперация, само на 4 етажа. Това е етаж 2. Ето тук ви показвам цялата площ на хола, който визуално е изграден като две части, дневна с кухненски бокс. Ето го кухненския бокс, който е съвсем оборудван с вградени уреди. И има тераса, която е обща за едната спалня, детска по-скоро. Терасата е покрита. Тук има една преходна спалня, която е с много красива гледка. Ще ви покажа гледката и от балкона. Мебелите са чисто нови в жилището. И ето тази прекрасна южна тераса. Тази гледка няма какво да я скрие. Уличката е малка, тиха уличка в Княжево. Който познава района, би се заинтересувал веднага от подобно жилище. Като квадратни метри е 96 квадратни метра. Като тези квадратни метри са наистина реални, защото в новото строителство толкова стаи, колкото има тук, не могат да се поберат според мен на тази квадратура. Ето поглед и от тук към входната врата. Три апартамента са на етаж. Тук в дясно. Това е тоалетна. Много елегантно премонтирана, с малка мивка. Това е перално помещение. И веднага до него е банята с прозорец. И завършваме с детската стая. Тук мебелите също са чисто нови. Не са ползвани даже. Детската стая излиза към същия този балкон. Ето ще ви покажа и от тук гледката, който е общ за хола. Жилището си струва просторно, с големи, хубави стаи. Заповядайте на място да го видите. Има и вътрешен двор към кооперацията.